Здравейте! Аз съм Нина, създател на трансформиращи енергийни картини, енергийни шалове, талисмани и други неща с бранда Energy Art. Помагам на хора, които искат положителна промяна в живота си, които дълго време търсят начини, но сякаш се въртят в омагьосан кръг и не могат да излязат от него. Правят някакви неща, но желания резултат го няма. Моите трансформиращи енергийни картини имат много конкретно въздействие и помагат на хората да имат повече любов, увереност, успех, изобилие, спокойствие и хармония в живота си, без да е необходимо да губят много време в забързаното си ежедневие. Достатъчни са 5-10 минути на ден и още първата седмица ще видите разликата. Резултатите са много бързи, защото използвам моя уникален метод осъществяване на желания, при който чрез въздействието на цветовете като електромагнитни вълни се случва изчистване на негативни убеждения и програми, зареждане с необходимата енергия и се създава възможност да се направят нови различни действия в физическия свят. Аз рисувам моите картини в състояние на връзка с общото енергоинформационно поле чрез моя висш аз. Някои от картините са изследвани и имат сертификат за тяхното въздействие от научно-изследователския център по медицинска биофизика. А сега, ако не сте виждали някои от моите продукти, мога да ви покажа съвсем накратко. Това е една от картините, това е в малкия размер с това стативче. Слага се на бюро, на нощно шкафче, където ви е удобно. Това е примерно един от енергийните шалове. Ето, просто като да видите поне малко нещо. А това е магнит за пари, който се носи в портмонето и то не остава без пари. Така че, ако ти си човек, който наистина иска бързи, положителни промени в живота си и търси начин за това, то разгледай моите продукти в сайта на Energy Art и се избери най-подходящото за теб. Оставям линк в коментар.